И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Динамо Долна Гейма и в момента ще играем Dynamic Survival или Minecraft. И ще си направим за начало един холм. Набързо снимам с моя приятел Mons10, но в момента го няма и ще направя набързо на къща. На някои други клипове ще съм с него. Но сега ще съм сам, приятели. И сега в момента търсиме хубаво местенце за къщичка. Взех малко храна. Сапане батерия тук. Бехме на пауза. Къде се замотах? Мисля, че тук ще е добре. Ами да. О, ще нямам permission. Япата. Кон. Бах тякото. Неопитомен. Ето такова е. Поне даде кожичка. Да я взема, все пак кожата е важна, можем си направим броня. Сега още саба как си измъкнем като permission нямаме. И освен да се върнем отново в сървъра. Чакайте. Сега се върнем. Ето ни отново хора. Върнах се. Сега тук вече имам permission. И си направя една къщичка набързо. Малко дърво. Като се регистрираш в този сервер, ти дава брадва, кирка и лопата. Остава, бе. Някой стреля ли, бе? О, не е храна. Трябва да ям шивано месо. Не трябва да тичам бързо. Добре, за сега така. О, лоша, ще дойдат зомитата. Става гадно. И това ще е първи епизод на Dynamic Survival. О, не! О, тук някой си мал дърво. Добре, първо ще направим един крафтинг тейбъл набързо. Окей, първо се правеше обработено дърво. Така. Малко и сега ще направим набързо един чест. Даже още един. Така. И честа. Охо, храна. Прасе! Прасе крава! Идеално! Какъв як джакпот. Ела тук е крава, бе. Къде е това прасе? О, мина за храна. Тук има още крави, пилета. Добре.
Така, значи съм избрал прекрасно място. О, не. Само не зомбитата. О, има там и един ендерман. Шет, мафака. Аз съм някой скелет ме стреля. Да, ето го. Хиления мазен скелет цървулски. А тук е... О, е крипър, който ме видя. Аре, гръмни бе! Аре, гръмни бе! Ха-ха-ха-ха, зомбите умре. О, в ужас, не е много живот. Така, сега набързо ще направим един чест. Ето, мисля да е тук. Така, сега пишеме set home. Тук да ни е home, така като умреме поне. Ох, сега. Сега трябва да направя клечки. Така. Правя така. Дали само да намерим и трябва. О, добре. Табелка. Пишеме. Шит. Абе, нали табелата се слагаше бе? Ще разрушим едното. Табелата се слагаше. Добре, кари. Зомбите ти идват. В момента ще ме убихаме. Добре, това е респаун. Така. Нищо не са слагали. Така, запишем крива хоум. Добре, си седнахме сет хоум. А, да бе, да. То иска да се телепортира при мене. О, клечките, месото. Защо така бъгна бе? О, добре. Прави се. И да построиме са. Малко. Така набързичко един хоум. Не па да те телепортира при мене. Бахте пак. Как ме дрежа. Сега да радиш. Ще направим само хубаво. Ето така. Ето ще погледаме. Какво ще трябва? Или ще нападем. Добро ми се избрах. Препусна на бъдещето, защото кафничките е много лошо. Много удобно според. Няма пъти приема. Не дошло две, няма пъти приема. Те е за това. Ще вземаш някакво. Пиши ми, please, miss. Не ме килвай, please. Защото преди го килнах и... Искам да го взема. Много искаш. Не стига път, че му дадох природа, която аз се намерих. Программа те приема до така. Те види. Добре. Добре. Само да те видя. Това е пълен идиот. Само да не видя. Идиот. В момента се ролираме при.
Това е първи епизод на... Опа! Скелет в моята къща! What the hell? Нека пилеме го. Ай, зомбита! Shit, motherfucker, shit, motherfucker, shit, motherfucker, shit, motherfucker. И още! Shit, motherfucker, shit, motherfucker. Това ме стреля! Ама много гадно! Ето така е. И нека ма... зомби. Гадно е, да. Ще се да не спомня. Да изчакаме малко сега. И пак. Крива хоум. Това е кръвно. Ето към камера. О, ето. Не по-просто. О, храничко. А тук е. Пеленце. Сладко. Оп. О, бредни так. И... да. Просто така. И още, че после беше много пати. Сега го правя така. Ето, така. И бързо. Ще добре става, поначало. Все пак да не бъде да имаме материали, всичко ширини. И така. Добре. Ще правим една вратичка, да ни идват зомбицата. Как беше дошъл уния цялата... О, лук съм имал. И това е първия епизод. До скоро!